Здравейте, казвам се Александър и съм технически ръководител в Maxtroy Group. По образование съм строителен инженер и живея по-постоянно в Пловдив от 6 години. Преди това завърших образованието си в София, преди това имах отново образование в Пловдив, което изкарах средно. И сега съм тук, позициониран, живея и работя щастливо. Моето решение да закупя имот винаги е съществувало. Аз исках да закупя имот, защото винаги ми се е струвало много по-добрата алтернатива от това да живееш под наем. Момента и назряването на този момент дойде, когато започнах работа за Maxtroy и когато се възползвах всъщност от закупуването на първия си имот. С Влади бяхме приятели и когато започнахме работа в Maxtroy Group, дойде и моето решение за закупуване на имот, понеже той се занимава с продажбата на имоти и насърчението и подкрепата даде от него, също и добрите варианти за закупуването на такъв. Първоначално закупих двустайно жилище, но в последствие установих, че по-добрата алтернатива е това да имаш тристаен апартамент. Защо? Защото така или иначе има един ресурс, който ти влагаш в оборудването на един апартамент, в неговия ремонт. Защо този ресурс да не бъде насочен в по-голямо жилище, в което ти да можеш да имаш своите снабдяване на своите нужди максимално добре. Основните параметри, които аз смятам, че е добре да имаш като информация е как ще финансираш закупуването на жилище. Дали имаш пари, които да са налични или които просто ще вземеш на кредит. Ако са на кредит, дали можеш да покриваш ежедневните си и всъщност ежемесечните си нужди и съответно да плащаш кредит. При мен беше въпрос на решение. Тоест не е толкова страшно, особено в днешно време с това, което с възможностите, които имаме, просто да направиш по-голямата стъпка. При мен просто беше да, окей, аз имам двустайно жилище, мога да го продам, мога да имам определената печалба и просто да инвестирам в малко по-голямо. И това беше за мен нещо, което направих като равносметка и което ме накара да направя по-голямата крачка, привидно по-голямата. Моето насърчение към хората, които гледат това видео е да действат, да не позволяват страх да ги завладява, просто да проверят основните параметри, които са необходими за закупуването на жилище и просто да го направят. Особено в времето, в което сме в момента, аз мисля, че това е нещо, което е абсолютно нормално и нещо, което всеки един човек е по-добре да направи в сравнение с това да плаща наем някъде.